Здравейте, скъпи приятели, много се извинявам. Някакви, които ме послушват, тъй като са взели, откраднали са информация. Но ми е чудно самолета, вратолета на, на Руската федерация, който бил разглобен, както и доста кражби от мене. Не се пресняйте, за колегите от мене, доста крали от мене. Това, което ще коментирам относно хотел Кемпински Зографски, MTV, видите, те носят отговорност за това нещо. Заедно с останалите от мултигрупи и тим. Да, точно така. Относно MTV, MTV те контролират това нещо. Между Golden Age и кои бяха там. И хотел Маринела, те контролират MTV. Те са партньори в Америка, но това, което мога кажем, опреци там вашия партньор, там че няма сграда, фамилната къща да се оформи, компютъра с сим-карта, с сателитния телефон и двамата, както и колегите, които са от ОНР. Са не може, е така кът вълна с бизнес център Милениум, които имате главна участие горе в Бояна Филмс, в филмовата музикална индустрия, както и от Technology Investment Management Team. Това е Астерия хотел, хотел Астерия, бизнес център Астерия, който е в бившия хотел Родина, аз съм тук в квартал Стробище, така че с моята мнение това е нормално. Това, което мога да коментирам, да, по този начин, защото относно, че ме мразите толкова много, ми, ви сте актьори, ви сте рападжи, както и във Варна, в Бургас, точно така. Аз не мога да лъжа това нещо, аз съм от малкото спец от Благоевград, Ицо Казарта, който е от хотел Хемус, нали, всеки да се знае кой е откъде е. То, това е съвсем нормално. От практика Москва също има по спомен. Гимнастички също, там рападжите 42 от Шумен също, те са известни. От 2001, 2002 и други много, така, няма да правя реклама на хора, които ги слушам. То няма какво да ме слушате мене, то ви сте никакви. Добре, моя генерал е в Нью Йорк. Това е, моя генерал е в Европейския съюз, в Брюксел, заместник е в Лондон, Великобритания и Евразийския съюз, Руската федерация, моите заместник, които носят отговорност за това, което правя, както и в Народното събрание, там министерството, където са по-образование, тези не са с генералски чин, но познават бивши, които знаят, че всичко е нормално и трябва да защитавам моите 14 лева, голямото ми наследство от 1999 година, курса ми за 90 долара, който беше от 1990 година. Така. И от 2003 година до 2005 година, това, което виждате, старата медия, радио, телекома, така. Да знаете откъде съм, значи четвърти мобилен оператор, да ви по-лесно с задна дата. Изчислявам го според здравословно състояние, защото, нали, от Добрич разпръсквате образователна гледна точка и от София не може всичко да, така да... Аз го правя общо, ето. Ето, отново има работа, за, пак за софиянци, точно така, да е равно по области, да вдигнем Търговище, Разград, образователно, по правилен начин, от това да зависи от Северна България. Централата, не знам къде е на Северна България, може би Бермудския триъгълник, между, спора между Силистра, не знам къде централата е във Варна, морската столица, там, там събират от Шумен, Русе, Силистра, Разград, Търговище и Добрич, така, там е образователната комисия спрямо това, което го коментирам, както е в Бургас, е по същия начин, в Благоевград, в София център и във Видин, това е, не го ли знахте това нещо? И резервата е в Плевен, в Търново, относно Плевен. В Търново е също, а резервата е в Плевен. Вие го ли знаете това нещо? Различни заедно, това е Видин, Монтана, Враца. Вие го ли знаете това нещо? Е, нека да ви запознаем. В Пловдив също е другата централна резерва между Пловдив, точно така Пловдив, и частично заместването Хасково с мълчаливата подкрепа на плащо Сливенград. И така. И Благоевград, както и Кърджали, как да ви го обясня областите? Мисля, че е нормално това, което казах. Това е. Аз не живея в туалетната Ева Банята относно Севилиево и Габрово, че също има бизнес там. Това е коментиран. Мога ви кажа, няма как да убивате, защото сте получили фалшива информация за семейството ми. Правя вестници, от вестници ще, ще пека яйца на моята фурна. Така. Агент съм 125 години, 225 години, 325 години, 425 години
и 525 дни плюс 20 години отгоре заради средното ми образование. Пете фамили относно кубистите по средата за достоинството, че съм много добър, късмета е мой и пак пете фамили в група ведеща ми. Това е достатъчно, което мога да коментирам. Също когато съм съдържал по поведение и държане вашите родители, спрямо като сте били по-малки, вашите майки как са държали, като се ядосат по непристойно, подобаващо еднакво поведение и държане, че и бабите и подрастващото поколение как? Плюс 17 години. Не, глупости. Плюс 55 години. Нека да е по този начин. Как, по какъв начин? Вие нямате навици относно, че вие сте свикнали като децата от Уницев от последните 3-4-5 години, че е неудобно, че не може да лъжите. Щом лъжите, губим пари. Просим. По-добре кажете, че сте некомпетентни и мълчете. Това е. За мен, знаете ли какви изроди се самоучили? И аз съм мълчал, че знам всяко нещо. Аз какво да кажа, че морската мъгла е влязла в мозъка ми, плюс сланата в Добрич, в мозъка ми спрямо. Тук вече си правя с извинение. Компютърна игра, точно така, относно мозъка мой приятел Антони. Ан 125 до 545 плюс така. Запознаят се с Антони, т.е. аз. Антони Ан 545 на години. Това е. Ако го свързате 500 от ученка по история, не е така. Това, което мога да коментирам и така. Всеки път, и за мъжете се отнася, всеки път аз, неудобно, че не ме интересува кой е Бойко Борисов. Не ме интересува коя е госпожа Фандъкова, не ме интересува и там те са двама. И господин Цветан Цветанов. Това е. И тримата не ме интересува. Това е. Да е по-лесно. По-добре ли като го казах? Сао лекна ли ви, че го казах? По-добре. Що? Защото не мога да мъкнете. Не ме интересува кой е Иван Костов. Разбрахте ли? Не ме интересува кой е Стефан Софиянски. Не ме интересува кой е Петър Стоянов. Не ме интересува кой е Сергей Станишев. Не ме интересува кой е Бойко Георги Първанов. Това е. Нещо друго да казвам още. Третия да го казвам. Не ме интересува коя е Корнелия Нинова, че ще ме заби двойно с госпожа Майя Манолова, бившата. Това е. Тетяна Дончева. Изобщо ме интересува. Даже ми достава удоволствие. Изобщо ме интересува кой е Симеон Сакс Бургоски, Кирил Кобурга, Мария Лузия, останалите. Това е. Аз съм член от Волт. Така се държа. Що? Еми, защото такова е възпитание. Даже изобщо ме интересува който с Ахмед Доган, че е бивш професор там, Дълбълдорф. Лорд Волдемор. Така е. А Карадър, кой е студента? Еми, кой го направя стажанта там? От ДПС с Карадър до Тви Местан, Касим Дал, че би умрял. Кой го направя? Сега какво? Да не е опасен от Велинград, случайно, като го нарека това. Моля ви се. Особено детето си, правите майтап, че аз от бивши автобус на точно така мултигрупи етап адрес за първото и второто, е нормално. Те са с раздвоение на автобусното мислене от мултигрупи. И какво да правим? В Италия какво? Че съм бил сам, какво ще кажете? Той е някой, защо се е возил на стария автобус, пък ние всички се возих в Северна България и на Биомед. Къде? Някъде. И аз не знам. И на Юния Инфкон. Еби това са 4 автобуса масово. Сега разбрахте ли? Кой е петия автобус обаче? Какво? Той е нормално. 4 автобуса. Имам 4 боса. Това е петия автобус. Знаете ли кой? Еми не знам. Който е масов обаче. Български превозвач, наш човек. Кой е петия автобус? И как кой? Аз няма да кажа кой. Този, който е за Франция, бе. Вие го ли разбрахте кой е петия? Мой приятел, кой? Еми, където отивам в Страсбург, във Франция пътувам, дето с домашни любимци не може. Що? Защото само във Вена, в Австрия, мога да се прекача там. Къде предорите, които да им дам, а да им дадат един лист, учитат парите, а пък от камерата те шефовите знаят, това ви бонуса, случайно бакшиш. Бакшиш, който са по друг швейцарски метод, се облага спрямо швейцарската сметка. Къде на всички останали колеги, какво да кажа, това е нормално това нещо. Какво да правя, обаче нашите принципи, че за да има повече данъци и приходи за това, какво да кажа. Ами аз съм ще в Италия, какво да кажа, в Рим се возех с моята приятелка, която сега трябва да плащам на колегата от Рим в Австрия и така. Какво да кажа, то така се случи, що? Защото много се измърха в Белград, в Сърбия, жах да вътърпя, това е. Но когато се кротнах, аз вече съм бях отчаян с Истанбул, Анкара, така се случи с колегите от другите превозвачи. Какво да кажа? А в Румъния, какво да кажа, че толкова ме издухаха, че
трябваше да играе шах, бетон, вода. Ми той има различни цветове. Шах на Дунав мост, какво да направим? Сега внимайте с кой пей. Виден. Защото аз докче билета в Силистра. Особено, че там ще бъде исторически много голям проект. Ще има с жерна, исках да кажа с сребърна. Така окраса 100%. Моята компютърна игра и проекта, който го предлагам като съсед. Кой? От Силистра, бе. Е там. Както също можете да украсите така по един хубав метод да запазите реставрически кой съсед. О, Турси, защо? Защото по пътя лойпте така е отвиден. Това какво да кажа? Но съсед от Търново относно моето проекто предложение, какво да кажа? Ми по този начин трябва да реставрирате кое? Еми нещо, което трябва да го повдигнете. Но трябва по правилен начин да старите дървения материал, да го подсилите по някакъв начин. Но за да го подновите от начало, знаете едно. Това отива в историческия музей обаче, оттам с билеч. Така. А оттам трябва професионално да го направите пак също. Що? И ми като го сменяте, по този начин, това е втория вариант. Така. Не, това е първия проект за мост в Търново, за Царевец. А втория, пак с грешката там. А малко по-късно, след 5 години, ще го сменяте на различни сезони. Не знаете. Аз са тебе, ти на мен, защото знаеш кой съм аз. Така, в Царевец е така. Но относно делата в Рус Кънтър Страйк, но внимайте малко. Трябва да е малко по с българско знаме сега. Относно това, което е надолу, по този начин ще какво ще правите? Ми сега ще ви кажа тези светлини. Може да ги направите последния начин. Това е мое предложение, тъй като и аз трябва да помогна на град Добрич относно часовник. Нямам на предвид да сложите за което нещо дискотека отгоре, че има. Но естествено може да е една френска какафония, ветеринарна и във физика гимназия с подкрепата на останалите училища, които учат френски език. Ето един пренос, както в Англия, да сложите едни пречески, че сте кони. Да е по-лесно. Да. Но толсто гълъбите, знаете, там е общо с връбчета, чайките и така. Ако случайно ви говоря някакви общи шеговити приказки, оттам може да следвате логиката по Търново и часовник. Което означава, ми трябва да реставрирате нещо, което ви доставаше удоволствие от център Добрич да го рушите. Тоест, че ние сме имали дървени крепости с подкрепата на по-малки камени крепости или по-такива крепости, по-друг вид. Сега аз по този начин да ви го кажа, но защо трябва да бъда убит от град Добрич? Тези, които са мои набори, по-големи и по-малки от мене, ваши ви убият просто и слушат глупости. Това е просто ви има мраз. Това е нормално. Така, аз не знам колко струва билета за Добрич да се вършите и останете по области, но не се преснете, това е нормално. Аз съм си тук, моят път е навънка да се тръгвам, ма малко по-късно. Така, това, което исках да коментирам за тези лъчове като проекто предложение, аз казах презентацията на кратко, така е за останалата част за крепостите, това е допълнително, но да е нещо, което е по-дълготрайно и поддържащо като градинарство, пък това е много хубава проектна система да се завържи и красотите от екогледна точка, светкавично е това нещо. Относно Търно, това, което е направено много хубаво относно ситуацията, но това, което мога да коментирам е може по друг начин да се констатира светлините, всеки лъч с думи да се констатира, когато от образователна гледна точка престанете да говорите за извънземни, които нещо свързано с зеленица с извънземните, път на безопасност в Търново, розовия свят, обичайте живота, семейството, жълтия цвят, внимавайте, ето пътта безопасност по този начин, крепостта. Но това да е само тогава, нали, аз това е проекто предложение, защото в Середика точно така мисли долу. Къде? Долу на в кота 0, нали, под мен. Списал, ако съм разположен на булеварата, кръстовището между Книгия Мария Луиза и Цар Освободител, нали, подземието, Ларгото да е по-лесно. Така. Така е коментирано. Нали? Това, което мога коментирам, по същия начин, но то трябва да е свързано с ясно и точно напасване с
фотошопът на добра технология, според нашата технология, която е модерна, светлина спрямо автоматичен датчик за промяна на светлината относно Windows-а в 4-те сезона в годината. Това, което мога да коментирам, ако това се отнася за мен, не се пресняйте и по никакъв начин не обиждам хората, които са били от IT-сектора, информационните технологии, добри художници. Това, което мога да кажа, защото и с пастелени графики и боички, не че били самички специалистите, мъжки, женски пол, и са били точно винаги, както и различни цветовата гама, аз не съм толкова глупав. За преподавателите по изобразително изкуство във всички младежки домове по квартали, но нещо, което е автентично, да се възстанови безплатната чешма според големината и населението средно аритметично, не хората да обикалят във всички в центъра да ходят по този начин. Това е нещо, което зависи от столична община. И ще дам отговора, след като обяснявам нещо, което и ви го обяснявате, аз не коментирам какви са военните маневри по принцип в чужбина. Просто кога съм казал нещо, дори с техническа грешка, по-малко повече, вие ако ви достава удоволствие да гледате по-малко Нимоса Търка, неговия приятел, че неговия приятел, да се убивате приятели по този начин, просто да не знаете как да напасте, защото не може да се разберете помежду си по Министерство на културата и образованието, нали? Много се извинявам, но това не е мой проблем. Това, ако ме изнудате от Бен от Австрия, защото точно средния спомен от Чехия на Йетел, по този начин честито на колегите от Йетел, относно бивши Теленор Глобо, той е направил, защото се променя по някакъв начин облака или по-точно бизнеса, който се разширява три пъти. Относно, че вие на Австрия така се решили да го решат отначало, ще учим, ще учите ли, you learn, you work, you work, you learn, you have salary, this is company, Austria business, Bulgaria business, different together. Относно Viva.com, по този начин Viva.com, те по този начин са се разширили не само смяната на логото, но и ком, Viva.com, телефона, ком, нали, а едно отначало, това е. Което мога да коментирам, но кога съм ядосал за франчайз хората, които има собствено партня, собствено мнение помежду си, сега няма по този начин като децата да излезете с... Имам една много хубава идея за хората, които даваха началото за каузата пътна безопасност, аз веднага се включих към тях. Защо не поканете всички, които има чест и достоинство да обяснят защо и от бизнеса, така, от гледна точка на строителството, защо правихте мизерия на всяка? Примерно. Аз се изразявам по-елементарно и вие ще се изразите, че ние по този начин не сме неграмотни, не виждаме и не сме ходили от научен лекар, научен нос гърло и на невролог, на психотерапевт. Това е. На по-лека форма. И на личния лекар грип. Това е. И да, защото. И винаги се ходи да давате кръв, урина и фекали по този начин. Аз също ждам този месец следващия и чакам да се събера смело да се взема последната вакцина безплатно, защото е безплатно. Да ме боснат един път, какво лошо. Мен достава удоволствие 100 лева. Въображаеми 100 лева, които не съм ни пътил, те струва 1 минут труда на човек. Да знаете. Това е. Но относно, че има служители, които на частно, общинско, различен начин могат да търпят, ако ми е номер, нямаме и номер. Това е. Когато се изразявам по този вългарен начин, изразявам се общо. Дори обиждам себе си, защото себе си много търпя. Общо означава да спрете да крадете от частните. Това, че ме познаете какъв съм бил, не знаете какъв съм по принцип, ако притежавам бойно оръжие, ако вляза в реалния филм, но нямам един приятел. Това е. Що? Защото така, такъв ме е живота. Ви от лакомия, не можахте да ме спорите в канал. Това е. Било ви е наредено да ме убите, ми няма да ме убите, защото бил съм пред бронирана врата на генерал. И просто има и било до мен. И докато стигна до другия генерал да води един разговор, който е нормално, няма казвам къде е било, съвсем нормално. А там, където всички имат достъп, нали, да страдат от първи на шизофрен от страх, това е. Просто вие се намирате на приказки, това е. Но относно грешките, всякакви версии съм казал, така че е съвсем нормално. Ако целта е да ми вземете всички пари от интернет, не се пресняйте. Аз имам достатъчно финансови средства да покажа какъв съм по принцип. И ясно и точно да съм признал всички останали през тези, които не дейте, мислете, че когато
сте имали хубави оценки, както и аз пък не съм бил чак толкова цвето спрямо останалите. И обратното и също, средната част е най-важното е да имате финансови средства, да събъдете своята мечта като един мъж, долу да напасте мечтата спрямо жената. Пък по принцип, моят принцип е следния, че моята бъдеща приятелка и съпруга няма мнение за автомобил. Що? Като има претензии, са вози за транспорт. Това е. Но винаги жените харесват такива като мен, които обичат общи мъже и такъв никой. Така, с общ автомобил, никакъв. Това е. Какво да ви кажа? Това е. И те по такива мъже спадат, аз все още нямам втора седялка за колело, защото ми е трудно. По принцип, това е. А пък много ще боли долу там, където съм си сложил моите щеги за мен, нали, знаете как е. По този начин, четвърте сезона, понякога аз съм на 37 години, така съм с две. С две, как се казва, балансове в моя велосипед, наречено социално висок клас велосипед, откъде? От Балкан стар Ловеч. Да знаете, да е по-лесно за балканчета. От София, Софиянеца, сега в момента е частно, ако знаете какви хубави велосипеди има, просто не знаете за какво става дума. Просто исках да кажа, че нещо, което аз съм видял, ако питате ви добре, не сте ли го знаели преди, ми, какво да ви кажа, сложна е сланата с морската слана и мъгла, леко мъглата в София, докато до 2008, с доброто качество спрямо мозъка ми. Да, това е да ви кажа, не е много приятно. Но вие винаги гледате хора, които с извинение, никога не използвайте специалисти, експерти, които са малко по по-различен начин. Аз го казвам психологически, защото има причини да се изразявам по този начин и затова допринасям за пътна безопасност, но това влиза вътре в класните стаи, в университетите, в частните училища, в частните колежи, частните основни училища, в частните НПО-та, в частните така. Този бизнес е изграден, са не си да говорите глупости. Дори в тези, които... Не, това е истината, защото вие просто си въобразявате, че аз съм ония, който... Айде бе, човек! На Ерзулт Ариана вече ми писнала саклата, аз още не съм там. Той е въображаем Линкъл. Те скачат от всякъде тук. Плащам по $14 галона, пак то беше повече. Искам да кажа около 7-8 литра и само едно място. Сега плащам около 10 литра долу-горе и 10, около 11-12 литра и мога мръдно с... Аре бе, човек, къде си? Що съм с Линкъл от края на 80-90 години? Още ли съм там? Еми, какво да ви кажа, така се е случило. Защо? Защото аз също мога да ви кажа, че не съм ходил на цирк от 1995-1994 година, никой съм ходил на цирк. Знаете ли защо? Ще ви дам отговор. Не защо да заради финансови средства, защото имал съм по-важни планове относно дневния ми бюджет, седмичния ми бюджет, месечния, годишния и дългосрочния ми бюджет. Това, което му кажа, както и в заден план бюджета и кънки не съм карал. От 3-4-5 години исках да ходя на цирк, исках ски, кънки, ройлери, за жал само това, което си купех като хоби, само това правих. Защо сам? Защото трябва да има някаква хронология и малко по-късно, за жал съм по-голям, така е съдбата. Това, което мога да кажа, за това, че никой не го причиняйте на вас, на вашите деца, когато може да живеете правилно живота. Това, което мога да коментирам и така. Относно защо се изразявам понякога, просто не знаете какви цветущи епитети има в цяла България, следосват хората. И така, дали ще живея по-малко, напротив, аз ще живея повече. Това е. Аз съм го изчислил това нещо и така. Но когато прещаме един човек да съжителства нормално в София, това означава, че аз... Вие пак използвате тези, които принципно се изразявате правилно, че някои колеги от Мейте Радя са били... Защото пак те били бивши военни, пак някои са били бивши военни и така. Ако по този начин си въобразявате, че печелите жени, ми добре, фащайте са там, размножавайте се по мнение спрямо това. Не е проблема, аз не обръщам внимание. Това е. Що съм казвам? Защото, като сте казвам, кого сте казвам? На някакъв полицаен, защото пък случайно не ме е видял. И пък съм бил някой. За кое? Като се едосам, че не ми направил заблежки. Ами аз какво да направя, че вече се обяснявам и на движещи, какво да обяснявам, това е.
А пак ви си въобразявате, че от вътрешно министерство ма слушали. Глупости. Вие просто сте си оправили кабеларките долу. Къде? Ще ви кажа аз къде. Изобщо ме интересува. Вашето и те е такова да си вкъщи. Какъв е проблем? Гледа си дистанционно вашия приятел. Обслужва се взаимно дистанционно. Какво да кажа? И приятел и сина ви. Това е нормално. Това означава, че ги обичате, че са така. Но когато намерите едни минуси в характеристиките на някои родители и на децата, използвате вашия приятел, бившия приятел, ви сте се скарали, човек, който го мразите много, обаче го използвате дистанционно, пък аз не съм такъв. Това, което мога да кажа, това е. Да. Но да ги използвате после като за лудницата, аз, кой ще ми гарант после? Аз знам, че винаги ще използвате някакви хора да ги правят лоши и ми съжалявам. Аз съм казал всяко нещо, не мога да ударят икономически. Но аз винаги ще имам 10 лет да звъня на Столична община и така и така. Всичко добро.